Здравейте, приятели, от канал Емил Христов в YouTube. Днеска пак ще има преразказ на една детска приказка по мотиви на братя Грим. Сега ние сме направили малко по-така децата да не се страхуват и започваме. Имало едно време братче и сестриче, които се наричали Хензел и Гретел. Те живеели в една къщичка в гората, близко до едно селце. Майката и бащата бил дървар, майката се грижила за децата, бащата продавал дървата в селото и така си изкарвали прехраната. Един ден децата обаче решили малко да се поразходят, защото тук що било валяло дъждец, спрял дъждеца, а имало много гъбки. А те обичали гъбки, взели кошничката и тръгнали. И тук гъбка, там гъбка, тук гъбка, там гъбка. Разбира се, баба им, дядо им ги научили да познават кои гъбки се берат и кои не се берат, защото едните са отровни. И те много добре познавали гъбите. И също малинки капинки и разбира се, най-прекрасните горски ягоди се набрали. Но така се случило, че се увлякли и се стъмнило. И те се оплашили, сега на къде да тръгнат, не виждат къде са пътечките и момченцето казало: не се бой, како, аз ще се покача на едно дърво и ще видя, ако има някъде една светлинка, но там ще отидеме. Речено, сторено. Качил се той на едно дърво, високо, един бор, и гледа една светлинка. Тръгнал той, слезли долу на земята и тръгнали към светлинката и какво да видят? Една къщичка. Ама тази къщичка не била като обикновените къщички, покриви е бил от бисквити, стените от шоколад, прозорците предетата били от захарен памук и навсякъде имало бомбони, мечта за ни деца. А каква била работата, сега ще видите. Това била къщичката на една баба Яга. И тя, нали, била с метлата, можела да си ходи къде си иска да си лети, летяла до шоколаданата фабрика до Своге и оттам бисквитки, шоколад, захарен памук, каквото си помисли тия бомбони, и влизала през оградата и взимала каквото може и си построила тази къщичка от сладки неща и вкусни, разбира се. И влизат братчето и сестричето и какво да видят? Масички, столчета, седнали, похапнали от бисквитките, намазали си шоколад, така и хубаво си похапнали и хапнали от захарния памук, сложили си в джобовете бомбончета. Но в това време обаче, да знаете кой е дошъл. Кой е дошъл? Ето кой е дошъл. Самата баба Яга с метлата влезва през комина и казала: какво правите вие тук, бе, деца? Защо ми ядете от сладките неща и ми разваляте покрива? И те казали: бабо Яго, ние само малко си хапнахме. И тя казала: не може така. Сега ще ви заключа тук в една клетка. Заключила ги тя в една клетка и какво станало? Така, братчето и сестричето останали в клетката, заключени с един катинар и се чудали какво ще направи тази лоша баба Яга с тях. И тя искала да ги поохрани така малко и да ги направи момченцето да изсече дърва и да й помага, а момичето да й върти къщата, домакинството. Обаче не си направила добре сметката, защото майката и бащата търсили децата. И децата, като си изгубили, майката и бащата искали да ги намерят. И казали на всички съседи да ги търсят. И затова чули едни джуджета, а те знаели всичките горски пътечки и казали: ние ще намериме тези две дечица, ще ги намериме. И тръгнали да търсят и, разбира се, попаднали на къщата на баба Яга и влезли вътре, видяли вързаните дечица в клетката, отключили клетката, извалили децата. И в това време дошла баба Яга. Добре сте ми дошли, джуджети, и вас ще ви сложа в клетката. Да, ама не си познава, бабо Яго, казали джуджетата. И понеже ли имали едни остри брадвички и теслички, подгонили и тя се оплашила и изхвъркнала през комина с метлата, с
голяма скорост, като самолет. И избяга в дън горите Тилилейски. И децата много се зарадвали и казали: о, благодаря ви, джуджета, сега какво ще правим? Джуджетите казали ми: сега ще ви покажем пътя, за да се преберете, защото ние познаваме всички горски пътечки. Добре, благодаря ви, джуджета. И как така ще стане това нещо? Тръгвате направо и после вляво. Така и направили те. Тръгнали направо и после вляво и хоп, стигнали до къщичката на майка си и баща си, които много се зарадвали, като ги видяли и казали: ох, дечица, много бяхме се изплашили за вас, но те казали: не се бой, ние носиме цяла кошничка с гъби, отгоре на това и знаеме къде е тази къщичка вече с шоколад и с бисквитен покрив и с бомбоните и с захарни памуки. Като искаме, ще отиваме и ще си взимаме от нея тези вкусни неща. Това е, дечица. Имало едно време един капчук и приказката вече свърши тук. Благодаря за вниманието и по един палец, ако може, нагоре за канала Емил Христов в YouTube. Благодаря.